Законът за енергетиката бе разгледан повторно от ресорната комисия в парламента. Причината е, че миналата седмица президентът Румен Радев наложи вето върху последните промени, които предвиждат либерализация на пазара на електрическа енергия за битовите потребители. Включваме сега София Цветкова с подробностите. Добър ден! С 11 гласа за, Енергийната комисия преодоля ветото на президента Румен Радев, наложено върху промените в закона за енергетиката. И днес представителите на президентската институция повториха мотивите, че стандарта на живот на българските граждани е сред най-ниския в Европейския съюз, а тези промени допълнително ще затруднят хората. Промените в закона за енергетика бяха приети от депутатите на 5 октомври, като те предвиждат на 1 януари 2026 година, битовите потребители да излязат на свободния пазар на електроенергия. Повече от дебатите в ресорната комисия вижте сега. Законът предвижда пълна либерализация на пазара за битовите потребители до 2026 година. Това означава, че механизмите за компенсиране за битовите потребители ще отпаднат в началото на 2026 година. Междувременно, реално балансираното изменение на регулираните цени до изравняването и с цените на свободния пазар неминуемо ще доведе до скок на цените за битовите потребители. Това вето няма да бъде подкрепено в зала. Разбира се, ние от БСП ще го подкрепим, защото тук за интереса на управляващите не толкова какво ще случи с българските граждани, каква реформа ще се изпълни и как ще се подобри живот на българските граждани, тя ги интересува до конкретно календарно число да представят един план в Европейската комисия. Народното събрание трябва да става трибуна за такива политически изказвания и именно затова считаме, че в петък ветото не трябва да се разглежда в зала, да изчакаме страстите от предизборната кампания да утихнат. С отмяната на съществуването на обществения доставчик ще създадат сериозни позитивни проблеми за българското общество и също така всички ние ще бъдем енергийно бедни, което не знам доколко е позитивно. Този законопроект и тази либерализация са заложник на средствата от плана за възстановяване и устойчивост. Тоест, ние всички е трябвало да реагираме още миналата година, тогава когато е поет този ангажимент към Европейската комисия. Още вчера от ГЕРБ и ДПС заявиха, че промените в закона за енергетиката трябва да бъдат разгледани повторно още утре на извънредно заседание. Това обаче предизвика напрежение в управляващото мнозинство, като от Продължаваме промяната Демократична България заявиха, че не бива това да се прави непосредствено преди изборите. Дали все пак ще има утре за извънредно заседание, предстои да видим. София Цветкова, благодаря ти.